piece that come before. Господин Максим Михайлов, формация Феникс, децата, заповядайте тук при мен. Максим Михайлов, заповядайте. От сърце благодарим за голямото ти сърце, което имаш. Този скромен подарък е за теб и се надявам на Роженския събор да го използваш. Заповядай. Има един човек сред нас, който се грижи за нас, нашия стайлинг напоследък, за танцовата формация, въпреки че това не е един и двама души. А картината, не знам дали е трябва да казвам кой я направил и една от неговите последни. Може да погледнете какво изящество. И това е нашата Дитка от танцовата формация. Дитка, заповядай. Може да погледнете всички. Това е от нашия последен концерт. Дитке, Чичо Иван беше радостен и горд, че те е нарисувал. Ние смятаме, че изглеждаш прекрасно. Не само на картината, а и сред нас. Заповядай. И след благодарностите, след чудесните песни и танци, госпожа Гергова приканва всички деца да седнат при родителите си, да отидат на полянката, на чергите, да седнат така, както някога са сядали нашите баби, техните дечица, всички заедно на поляната. Тя ще дойде лично при децата, за да й раздаде обяда.